Аз съм Елена Йоловска от All Sport Orthotics. Ако търсите съвсем лека и финна стабилизация в коляното, това е филмиста за коляно, отново на японската марка ZAMS. Това е супер финна наколенка, прилича на тейпинг. Тейпинг са тези лентите, с които се облепва коляното, само че не се лепи и си е наколенка за многократна употреба. Не знам дали можете да видите, но това е наистина супер финна наколенка, но не се заблуждавайте, когато я сложите на коляното, дава една много комфортна стабилизация и абсолютно не се забелязва, не взима абсолютно никакъв обем под дрехи. Другия вариант, който бих препоръчала за много лека стабилизация на коляното, е компресираща наколенка. Тя е с медицински градирана компресия, с различни нива на компресиране в коляното, така че да даде стабилизация по-силна, където е необходимо, подобрява кръвообращение, отново не заема никакъв обем под скиорския клин или под спортната екипировка, дава една много лека и приятна стабилизация на момента. Всички модели на коленки, които предлагаме в All Sport Orthotics, са над 10 модела за различни травми, с различно ниво на стабилизация. Най-добре е, ако имате възможност, да посетите наш магазин All Sport Orthotics, където ще получите безплатна консултация, безплатен анализ на ходила и стойка с технологията на Foot Balance. Ще може да видите и да премерите и да усетите кой модел и кое ниво на стабилизация са най-подходящи за вас и така да избереме точния модел и точния размер.